съобразителна, което е много-много важно. Абсолютно всички качества, това, което е необходимо за съвременната художествена гимнастика. Това е Симона за мен. След като видим изпълнението на Елизабет Паисиева, вече започна шампионата с обръч, ще те помоля да ми кажеш тогава в сравнение с Алина Кабаева и с другите топ гимнастички в момента, какво не достига на Симона, а и на Елизабет Паисиева. Нека да видим първо изпълнението им. Да. Елизабет изигра леко плахо въжето, но пък за това доста сигурно. Имаше съвсем леки колебания. Да. За обръча какво ще кажеш? Аз мисля, че в обръча беше много по-убедителна. Мисля, че абсолютно всичко, което тя си има, си го направи. По въпроса за какво не ни достига, много интересен въпрос. Само извинявай, ще те прекъсна, тъй като излезе оценката на Симона Печева и освиркванията в залата са заради това, че тя има по-ниска оценка от тази на Алина Кабаева. Много е малка разлика, 26-275 за Печева, 26-550 за Алина Кабаева. Това са двете гимнастички, които получиха оценки над 26. Така че Симона завършва втора в финала на въже. Победителка е Кабаева. Та Ефросина за това какво не ни достига все още. Може би все още на Кабаева говори името. Да, аз мисля, името, работи за нея. Името. Да, името работи за нея, exactly. Но си мисля и още нещо. Какво точно не ни достига? Аз мога да кажа с две думи. Добра политика. Да, ти си изключително лаконична. Аз... Само ще кажа, че като че ли в тази посока нещата тръгват на добре за България по отношение на политиката.